Давай, Боже. Сува година, на главна класна нива, червена ябълка динга. Да си живо здраво до година дула мина. Браво на Вики! Браво, Вики! Колко са това от тези пари, Бебо? Леле! Вау! Let me see how big is it. Каква цифричка пише на тези парички, Бебо? 2 и 0. И това знаеш какво е? Кое е? 20. 20. Имаш 20 пари! I got it. Yay, I got it. Tati, I need to put it. Окей, извинявай. I need to put those ones at top of this one. Браво, Бебо. Айде сега, кой е наред? Не. Тати. Айде, давай. И кой ще снима? Tati. Baba, mama didn't sniма us. Баба ще снима. Баба ще снима. Окей, айде, Бебо. Обаче Гледам да го тъмничка или само Не. да гледам? Само Най-силно гледаш. трябва да удряш, окей? Защото Тати е Напротив, Тати е най-нежен. Трябва да го галиш. Така, внимателно. За да може да усети. Той има нужда от най-много здраве, Тати, да не поболи главата. Тя мама боли повече от Тати напоследък, така че... Айде, давай. По гръбчета, яко. Сува година, на главна класна нива, червена ябълка динка. Да се живо здраво до година дула мина. Браво, ето момиче. Here. Ела, тъгуш малко. Фондранче. Заповядай. Благодаря ти. Леле, колко пари са това, бе, Бебо? Леле. 3. Какво пише? Let's see what is this is. Какво е Какво това, пише на тази паричка, я виж? Я виж, коя е тази цифричка? Едно. И после на другите какво пише? Ено. Окей. This is just a little one. Ама са 3. Мама да Ама мама аз това викам. Манолична мама пише 25. Тя най-много даде. Ено е. Вики се роди с доста по-добре от миналата година. Миналата година ние с Митко нямахме пари в нас и затова рециклирахме парите, които вече бяха дали на нея. И Ено! да, и значи Имаше повече баби да ги брули, тъй че падна повече. и Вики, значи Тати колко парички ти даде? 3 парички! А баба колко ти беше дала? Една паричка и какво пишеш на нея? Мама 2, Тати 3, баба 1. А на баба на паричката какво пишеше? 2 is 0. Това какво беше? 20. Вау! А какво беше как е 20? 20. Браво, Лево! Много добре се справи. Стига толкова. Айде, стига толкова. Браво!